Здравейте, аз съм Вало Карамазов. В момента сме в разгара на есенното ни турне. Обикаляме градовете и аз също така откривам красиви места, на които никога не съм бил. Както ето този Балкан, тук не съм стъпвал, просто адски красиво. Вчера също така ходя с моята книжка "100 национални туристически обекта" да си взимам печати. Вчера си взех печат от историческия музей. Беше много красиво, има някакво жестоко съкровище. Днеска сме в Козлодуй, оттам също ще си взема печат, защото нямам. И така, утре сме в Монтана и завършваме в Велико Търново. Велико Търново, от тази седмица завършваме в Велико Търново. В Велико Търново имам печат. Следващата седмица е последната на турнето ни. Започваме от Разград. Нека заповядат всички хора от Разград. Там ще играем арт. От Разград имам всички печати. После идва Силистра. От Силистра нямам нито един печат. Ще си взема от историческия музей. И в момента съм в така усилени преговори с Юлиан Вергов да минем през Сребърна, защото много искам да видя Сребърна. На 15 км от Силистра няма как да отида до там. Дано се навие да минеме. След това сме в Свищов, там също нямам печат, ще си взема. След това отиваме в Габрово и след това завършваме турнето в Панагюрище. Вижте къде все още има билети, заповядайте, защото следващото турне може би ще бъде никой не знае кога. Следващата, последващата година, но много ни хареса да пътуваме, така че ще се опитаме скоро да направим, но кога точно никой не може да каже. И така, много харесвам тази инициатива, 100 национални туристически обекта, турне есен 2016, Three Verse Entertainment. Това е.